Аз правя клип, бе. Не, бе, стой, бе, има друг апарат. Дигай, бе, бутая. Я, фани внимай, ако искаш нещо. Тук е някакви ламари. Батерията иска да свърши. И панорамна гледка тук, някакви скали, рекичка. Кулен, гледам някакви камъни. Да, бе, тук гледай коста камънчета. Присъхнала река тук, надоведоха, виж някаква рекичка. С някакъв режим тук ги фанал водата. Тук без вода останали и направили забележителност. Ама хич да не е така, че се отваря душата, че става едно хубаво, тук гледаш камънчета, водичка малко, гледай кой нещо правят хората. От камъни и от вода, тук е една птица, желязна птица, да видим птицата какво прави, и орел на хоризонта. Кой е това тук? Някаква туристка тук. Батерията ще падне.